Колко е часът? Спи. Рано е още. Посред нощ вече ставаш. Да пушиш. Стига да. Добро утро, комшо. Добро утро. Как върви облагородяването? Майче няма филизи. Няма. Не го виждам да едем скоро плод. Няма изгледи, прав си. Дивото си е диво. Не се подава лесно на опитомяване. Той е като дивото прасе. Аз едно лято налетях на диви прасенца. Цяло котило. Улових 2. Ей, такива като съсълчета. Задесох ги у дома и рекох, ще ги опитомявам. Добре, ама като се поотръскаха, като вирнаха уния зъби, кочината ще изядат. От желязо да е, ще изядат. Избягаха? Ще ги пусна да избягат. Аз се казвам Дочо Българов, бе. Гръмнах ги. Вътре ги гръмнах, както беха затворени. Проврях цевта между дърветата и... Бум! Бум! Само той се оправя дивото. С кошум. Ела сега да видиш питомното. Какво ще кажеш, комша? Добре са. Добре ядат. Значи всичко се изяжда. Ама всичко. И това откакто им изкъртих кучешките зъби. Не са кучешки, а глигански. Останали от едно време, когато са били глигани. Това от баща си го знам. Не знам от кога са останали, обаче стърчаха. И им пречеха да дъвчат. И аз взимах клещите и... Кръц! Той ми изкърти глиганските зъби. Сега да видиш как всичко ядат. Всичко хубаво, само че трябва да ги местя тук. А не знам къде. Не знам. Един фершъл от Санепето се е заял. Вече 2 писма ми пише, иска да ме глоби. Коли яш? Не е време. Да беше по-към есента, да съм ги направил на кървавици. А не ми се продават, защото сега върват на ефтин. Но и тук няма да те оставят. Сред блоковете
Свинеферма. Къде си видял такова нещо? Разбирам, бе, Комшо. Така е. Но къде да ги откарам? А, кажете. Да ги откарам на мястото във Върбака, нали трябва човек да ги варди? Няма ли човек, ще ги отмъкнат. Може и това да стане. Може. Събуда се посред нощ и... Мисля и нищо не мога да измисля. Ей, 6 часа. Аз още не съм взимал очите. Раса да ти е станал. Няма ли да го носиш вече на село? Не съм още готов. Днеска мисля да разкопая около помпата. Вчера платих 10,20 за електричество. Много пари, бе. Какво правят тези хора? Толкова ли сме изгорили този месец, а? Ти няма ли да закъснееш? Няма. С нощи по кое време се прибра? Сега си седнал да учиш. Коле, майка, повтори си за априлското въстание. Айде, аз тръгвам. И си служи вестник отпред да ни ти духа. Ще се докараш някой беля с това колело, ама... Чули? Няма. Айде! Само югла! Само! Как мина на нощното? Добре. Някакви происшествия? Съвсем никакви, земляк. Ами ти много рано идеш, бе, земляк. Да не си решил да ставаш началство. Какво да правим ние, гражданите земляк? Всичко ни е наред. Добитъка назубен, млякото излено, хлябът опечен. Какво да правим? Остава да речеш и за булките, че има кой да... Натам отиваме, земляк. Пепел ти да езика. Слушай, ние от югла падаме, но не се предаваме. Прав ли съм? Само югла. Само. Здрасти, как е? Хо-хо, началство, здрасти! Кога ще се видим да си кажем две приказки? От тебе зависи, аз съм тук, ти се губиш. Верно, много заседания има напоследък. Прав си. Гледай тук. Ще заседавате, за това ви плащат. Виж какво, ми не сте работа до лавката да пием по една бира. Имам да ти казвам нещо важно. Няма да мога. Защо? Отивам на село. Чакай, то днеска е събота, тая пуста събота. Ще отложим за друг път. Няма да отлагаме много. Работата е важна. А какво ще кажеш за понеделник? Добре. Как е ученика? Значи понеделник. Излагаме за стои колело, земляк. Трябва вече да го бързиш. Добре си, Вието. Абе, вече учим се като кара кола, а ти още въртиш педали. На колелетата вече мина епохата. Тогава защо ги правим? Слабо развит. Това е друга политика, бе. Тук обяснявам сега. Крайно време е ти да купиш един московец, че като тръгне за село и мене да качиш бля. Ти е болка да те. Ох, да има книжка. Ама нямам достатъчно пари. Веднага ще купя от уния да ги продават на търг. Стига, бе, намеря си какво да ми хвалиш. А нямаше земля. Като я поучукаш от тук, от там, тя същата работа върши. Абе, да купи този Българов една жигула, па ти си кари учуката. Нещо да поръча за село? Кажи на жената, че ще се върна за... Добре. Добър ден, бай Василе. Добър ден. Кого търсите? Там няма никой. Заключено е. Заключено, ама аз знае къде крият ключа. Тук ли е Милков? Няма го. Аз съм... Вие сте хазяинът. Каза ми другаря Милков и писмо остави за вас.
Ей, сега ще ви го донеса. Заповядайте. Значи, и той замина. Да. Как те изведнъж? Синът му се нанася в нов апартамент. Още същия ден, като пристигнах, замина. Предаде ми ключа. Значи вие ще го замествате. Временно. А не. За постоянно оставам. Защо не ме ли искате? Няма такова нещо. Аз да ви оставя да си гледате работата. Аз се настаних горе, в стаята на Милков. Да нямате нещо против. Какво ще имам? Празна къща. Все пак не съм ви питал. Няма нищо. Благодаря. Може ли малко студена вода? Такава жаре вътре. Хляб се пече. Лято е. Скоро ще почне жетвата. Като пътувах с влака, видях комбайни. Вече женеха. Това е било ечемик. Ечемиците зреят по-рано. Аха. Благодаря. Ох, че се измокрих. Нали ще пиете едно кафе? Сложила съм да се вари. Няма да има време. Няма да се забавите, докато изпушите една цигара. Трябва да се прибира преди да си мръкнал. За колко си пие едно кафе? Ей, сега ще го донеса. Ох, тези стълби. Много са стръмни. Чудесно е. Умирам за миризма на кафе. Вие обичате ли кафе? Обичам. Пия от време на време. Аз не мога без кафе. Заповядайте. Благодаря.
Ще ме почерпите ли една цигара? Моите останаха в престилката. Заповядайте. Не знаеш, че ти май скоро си ги научила. Последната година в института. Живеехме в общежитие всички момичета и една от друга. Като се върнах от дома, майка ми щеше да откачи. Видя в чантата ми една стюардеса. Днес много жени пушат. Мода. Вие дразните ли се от това? Защо да се дразне? На сила никога не може да откажеш. Като мине модата, те сами ще се откажат. Тази позиция ми харесва. Хубаво е тук. Тихо. Но ще ми бъде мъчно за института. И за Бразилия. Има едно кафене в София. Ходехме с момичетата, когато нямахме много за четене. Искате ли още кафе? Не. Не те попитах за името. Моето? Мъглена. Мъглена се казва. Трябва да те викам някак, когато дойда пак. Аз съм Йордан. Аз ще ви викам Хазаина, може ли? Както искаш. Йордан. И какво така по никое време? От 2 години не си го хващал този акордеон. Толкова ли ти е весело? Толкова. И угаси тая цигара, че някой ден ще подпалиш къщата. Нямаме мляко. Намери Колето и му дай пари да купи. Че аз съм почнал да меся нещо. Да вземе 1 кило прясно, да не вземе кисело. Колето го няма, аз ще отида. Ти какво си ял вчера? Защо? Чантата ти беше пълна, нищо не си хапнал. Бях се залисал в работа. Няма да дискутирам. Какво искате от човека? Времето не е за клане. Да беше по-към есента да ги направя на кървавици. Здрасти, Копче. Ела да видиш какво става. Кажете ми, де, аз какво да правя сега? Нашата работа е да ви направим последно предупреждение, пък вие си имайте грижата по-нататък. Нали така, доктор Кръст? Да, правилно. Срок от 24 часа. Да. Дворът да се изчисти от всякакъв дребен домашен добитък. Но това не е правилно. Правилно и кое не е правилно, това не е ваша работа. Как така не е негова работа? Как се премесват 3 прасета за 24 часа? Не ме интересува. Как така не ви интересува? Но моля ви се, аз съм получил... Моля ви се. И срещу този фураж съм длъжен да предам на държавата 2%. Трябва да им се помогне. Изпълнявайте, за да не последват други санкции. Но моля ви се, за какви станции става дума? Аз ви обясних. Получил съм фураж. И срещу този фураж трябва да предам на държавата 2%. Но моля ви се, аз съм получил фураж. Мен не ме интересува. От кого има полза държавата? От мен има полза. А не от тия с белите престилки. Могат ли те да отгледат едно прасе? Не могат. Не могат я? Знаят само да плюскат фаршоли. Ще ме заплашвате мене. Срохове ще ми поставят. Санкции, глоби. Айдете! Хайде стига, де. Хайде стига, вика. Я си гледай работата, ма. Ще се прибереш ти вкъщи. Всеки може да облече бяла престилка. Гаро Дочо, Какво има? извинявайте, но прави се хората. Ако всеки започне да гледа прасета... Прави са. Прасета не може. А кучета и котки може. Така ли? Санкции, глоби. Айде!
Те! Дочо Булгуров има пари да плати една глоба! Не остава човек, спокойно си гледа неделята. Ти ще си платиш глобата, но пак няма да те оставят на мира. Законът е като зло куче. Захапилите не пуща. Що не пуща? Що? Ела да видиш как съм им изринал. Ела де. И не ги храня с хляб. Има хора, дето ги хранят с хляб, защото хлябът е по-евтин от ярмата. Но аз никога. Ти видял ли си някога аз да ги храня с хляб? Не съм. Айде сега и ти. Аз си купувам ярма. И разписките паси. Слушай мене, имаш място във Върбака, закарай ги там. Ами ако ви отмъкна? Трябва да направиш нещо. Виж какво, Йордане. С тебе винаги сме се разбирали. Надявам се и сега да се разберем. Не искам изведнъж да се съгласяваш, но да ти кажа право, не ми се ще да ми откажеш. Много далече почваш, бе, Ангеле. Режи по-накъсо. Добре. Какво ще кажеш, ако ме заместиш в цех? Викат ме в базата. Значи верно излезе. Слушай, ако отида в базата, ще имам време да чета. Знаеш, че още не съм завършил задочното. Последна година изпити, а ти да поемеш цех. Не съм за тая работа, Ангеле. Търси друг. Толкова млади момчета. По 2 смени мога да работя, но за началник не ме закачи. Селянин човек съм. Селянин Билчини, да не сме от Манчестър. Всичко е ново в тази страна. И работниците са и нови. След години ще бъде друго, но сега е така. Прав ли съм? Не мога да държа речи. Има си хора за тая работа. Вземи Кайташев. Цяла смяна може да ти приказва и пак няма да му се свършат приказките. Аз не мога. Кайташев го остави. Отдавна са му вдигнали мерника, но зет му го крепи. Още по една бира и тръгваме. И май си решил да ми напие, че да се съглася. Няма да стане тая. Ще. Ще стане ли? Виж го. Кайташевци имало винаги. Хора некадърни, които трябва да скрият некадърността. Зад какво ще я скрият? Зад много приказки. Какво да им се сърдиш на такива? А? Аз не се сърдя. Аз си гледам работа. А, така. Кадърният човек няма какво да приказва. Тя работата му говори вместо него. Такива хора трябва да търсим. Тях да издигаме. Те са упорити, но на тях можеш да се облегнеш. Абе, един философ е казал, можеш да се опреш на нещо, само ако то ти окаже съпротива. Трябва да станеш началник на цех. Остави ги ти философите. Готов ли си, Комшо? Сега да сложа обувките. Аз вчера те търсих да помагаш, но бяхте излезли някъде. Бяхме у Шурия. Добре, викам си. Ами сега? Добре, че намерих 2 момчета от нашата смена. Заведох ги на мястото. Барака ли ковахте? Ще видиш. Много хитро измислен. Хайде. Понякога в живота на човека настъпва такива мигове. Ни назад, ни напред. Но аз не се предавам. Само да ги пренесем. Булка, ти си изпълни задачата. Свободна си. Трябва да я събареш. Няма да я оставя така. За бараката нищо не казах. Ако кажат тогава. Няма да я пипаме. Че като вземем шигулата, гаражът готов. Дай най-напред да оправим прасетата. Хайде, давай кръчета. Отваря един чувал. Давай кръчета. Леве крак, внимавай се. Давай, така. Какво става с кришката? Здрав. Те да дадете. Къде ще идам? Само, че нямам време по-сериозно да седна на правилника. Иначе кормуването го изкарах на първи раз. Като хвана кормилото, щех да го щупя. Ти добре, че си учил в казармата. Няма ги още. Насам! Какво е това, бе? Защо не казахте по-рано? Стока, бе.
Все едно багаж. Не си цапам аз колата с вашата стока. Чакай, бе. Дума да не става! Ме моля, чакай. Разкари се от колата, ма! Ти върви се там и да ядоса човек. Чакай, бе, човек. Откарваш ли до Върбака сам? Няма да ни чакаш. Ние се върнем с рейс. Има товарни таксита. Няма, проверих аз всичко заето. Не дей така, бе, човек, и ние сме на работа, ще закъснеем. Абе, твоето не се губи. Колата е нова. Два дена я карам. На моя отговорност. Една дръскотина, ако стане, ще я вкарам цека и ще бъди съм цялото. Не дей така, бе. Да ви се не види И аз може да потребвам. Хайде, давай. Освобождаваш ли се? О, да гуша ми дойде от тия селяни. Ей сега, да взема дреха. Имате ли едно место до сточна гара? А! Сега ще мисли за твоята сточна гара. Хана, добър час! Тряскайте вратата! Сега нека някой се опита да ги краде. Да видим как ще стане тая работа. Ние едва ги спуснахме, да видим как ще ги извади, ако рече някой да ги краде. Това е. Ще минавам вечер да им давам грискане. Хитро измислено. Така ли ще ги държиш? Под открито небе. Свинята не ще покри комшо. На свинята й дай пълно корито. На културно обслужване не държи. Свинята си е свиня. Кафе. Какво да бе? Турско. Турско, още не сме пуснали турско. Имаме смес, ръжено и чисто. Чисто. 60 стотинки. А турско ще накараш да ти свари жена ти. Рестото. Благодаря.
Хазяин, добър ден. Не съм разбрала кога си дошъл. Добър ден, Маглена. Видях, че аптеката е затворена и помислих, че... Помислихте, че съм се заминала. Такова ли мнение имате за младото поколение? Огъваме се пред трудностите и си грабваме куфърчетата. Градско момиче си. Не си живяла на село? Ей го къде е града. Добре дошъл. Благодаря. Като ме доскучае, за половин час съм в града. Ох, че благодат. Чудех се какво да правя. Никой не идва в аптеката. Стоплих вода на слънцето. Още от малка помня как майка ми ме къпеше на един южен балкон със слънчева вода. И от всякъде заградено с бели, топли чершафи. Ох, че хубаво беше. Аз пък ще отида до реката. Надвечер излиза кленът. Може да хвана нещо. Хазяин, какво е това? Нищо. Дребна работа. Да не идвам с празни ръце. Първата нощ малко ме беше стръхнала, сега Значи свикна си. Хазяин, ти ли си? Аз съм. Как мина риболовът? Много закъсня. Добре. Аз пък имам гост, пристигна с влака. Ела да ви запозная. Има време после. Кой хазяин е ли? Как се казва? Йордан. Хазяин, да те запозная с баща си. Приятно ми е, мерси. Колев. Значи вие сте хазяина. Тя е вече стопанка. Нали? Ние си идваме един-два пъти в месеца, да не забравим пътя. Дойдохте да видите новата аптекарка. Та майки, като завикала иди, та иди. Нали ни едно ни е. Стига бе. И както виждате, дойдох. Татко, виж колко риба. Вие ли я хванахте? Сега ще изпрашим на огъня. Хазяин, нека аз да я направя. А вие си поговорете през това време. Добре, хазяйте. Ще можеш ли да изчистиш? Мога. Може. Аз да донеса нещо да се почерпим. И да седнем тук под крушата. И вие ли сте аптекар? А не, аз съм завършил финанси, работя в банката. Градски човек съм. Какво е това? Заповядай. Прилича на тинктура йоди. Абе, и аз съм пил някъде такава ракия, само че не мога да си спомня как я казвах. Божествено. Сега вече ще знаете, ако имате работа в банката, аз съм насреща. Цял живот съм бил далеч от банки и от съдилища. Не мога да се съглася с вас. Всяко нещо, що ме създадено от човека, значи е нужно на човека. Моята работа е по-друга. Няма празни приказки. Всяка секунда нещо се прави. Може да е обикновена гайка. Виждаш как се ражда на белия свят. Може да я пипни с ръка. А вие какво произвеждате? Всичко. Болтови гайки. Що ме е нужно за човека? А пък аз винаги съм си мисляла, че си началник. Някакъв ръководител на цех ли? Да знам. Защо какъв съм аз? Така си представям ръководителите. Началник съм на цех.
Цех 307. Само мъж си. Знаеш ли как се бях отчаял? От базата дават зор да вървя. Ти се дърпаш, а друг човек не виждам по-подходящ. Добре, че се съгласих. Жена ти сигурно натисна. Ей, какво ли не правим заради тези жени, бе? Аз бях казал на другаря Бозев, че не съм много по речите. И занапред не смятам да се събираме, за да говорим. Всеки да си гледа работата. Това е най-хубавата реч. Тъй го разбирам аз. Защото всеки трябва сам да си бъде началник. Честито, другаре Колев! Важното е, че колектива го обича. Бего, ма! Бего твоя! Кухнята лежи. Еми какво се спотайва да не извади шишето да почерпи? А честито те! Какво има, бе, доче, влез? Айде сега и ти! Много сте потайни! Ей! Сега се връщам. Още не сме приказвали. Разбрах аз, че има нещо. Абе, знам аз как стават тия работи. Много са ми ясни. Ама нищо ли не ти е казал това магаря? Не. Опасен човек. Голям ти верут. Началник го направиха, ма. Началник на цеха. Нали знаеш, доче, жените последни научават. Абе, май не трябваше да се съгласявам. Веднага ме накараха да държа реч. И ето най-го мрази. Няма как, комшо. Не може иначе. Ще свикнеш. Поемаш си сулук и хвърляш едно другарки и другари. Първо другарки. От уважение един вид. Нали така, Вълка? Абе, то уважението. Ами, твоята чаша? Не ми се пие. Абе, отначало и аз се плаша, като те свикнах. Макар че какво има да говори един сменен майстор в сравнение с един началник цех. Но искам да кажа, окото ми не мига. Сега да кажат, правим те директор, няма да кажа, съкът не дейте, сядам и грабвам телефоните. Айде, де, и ние сме виждали телефони. Така де. Защо? Директорът не е ли човек като нас? Само по заплатите се различаваме. Хайде, на здраве и все така да ми върви. На здраве, дочо. Ей, ти ще взимаш повече от мене. Еми да, бе. И премиални ще взимаш повече от мене. Аз имам много дръжки. И ергенски данък плащаме. Вижте добре. Колето расте, мъж стана вече. Ние... Ще се оправите. Няма да останете без деца. Не сте нито първите, нито последните. Абе, от кога да сме се оправили? Жената. Нали знаете? Сега, дано. Пък отидете си минават. Навиждане. Лека нощ. Абе, обещал ми един приятел от Плевен. Имал връзки с майчин дом. Да. Едно момиченце ще вземем. Не ще момче, а си кажа правото, че са много луди. Хайде пък ще станем сватове. Ще оставим апартамента на младите, пък ние ще отидем на село. Хайде, къщите ни стоят там празни, пък ние си завираме тук. Той се за село вълнува. Ние с тебе, свате, никъде няма да ходим, нали? Точно така, свате. Само, че вие не казвайте, докато не стане. Щото, нали знаете, хората приказват. Добре дошъл. Здрасти.
Хазяин, добре дошъл. Днес закъсня. Вече си мислех, че няма да дойдеш. Така се случи. Пък и няма много работа. Само да хвърля малко селитра. Тогава да ме научиш да карам колело. Нали ми обеща? Може. След малко идвам. Колко сме играли тук, като деца. Защо се умълча? Мисля си. Мисля си какъв си бил като малък. Сигурно си ходил с абичка и кълпач, както рисуват селенчетата в четенето. Не, кълпак не съм носил. Всяка есен ми купуваха ученическа шапка. А през зимата мама ми плетеше вълнени качулки с прозорче за очите. Много топляха тези мамини качулки. Майката е тиха и добра жена, нали? Да, такава беше. Сигурно е била добра. Защото и ти си добър. Откъде знаеш? Знам. Мъжете приличат на майките си. Разбира се, че си добър. Иначе нямаше да ме научиш да карам колело. Нека да опитам сама. Вече мога. Добре. Внимавай! Пусни ме. Пусни ме. Виждаш ли? Удари ли се? Не ме пипай. Защо ме пусна? Нали сама поиска? Служи тази трева. Помага. Знам. Живовляк. Не е прашен. Нищо.
Оказва се, че хората поддържат малък зеленчуков пояс, откъдето се снабдяват с най-необходимото за стола. Нещо повече, другари. Имат заводски мини-супермаркет със съответните щандове за зеленчуци, за други продукти, за и така нататък. Сега за извънзаводските цехове. На другия ден посетихме 2 цеха на завода, преместени наскоро в съседните села. Какво се оказа, другари? Оказа се, че единият цех е в село Гораново, другият в Пресел. Децентрализация. Тоест, изнасяне в недалечни селища на някои цехове с оглед решаването на редица проблеми. Редица проблеми, другари. Проблема за транспорта, за жилищата, за работната ръка, за... и други. Може би и при нас е възможно нещо подобно. Заслужава внимание. Така. Сега почивка за по една цигара. Няма ли да изпушим по една цигара? Чакай, само си отбележа нещо. Слушай, Ангеле, знаеш ли, че това не е лошо? Кое е за зеленчуковия пояс ли? Не бе, за извънзаводските цехове. Може да опитаме. Не вярвам аз в тази работа. Защо? Например, в Югла. Старата работилница дъпта и стои празна. Остави го ти, Кайташев, какво говори. Вятър работа. Само Югла! Само Югла! Готови ли сте? Столева носиш ли? Нали ти казах, без депозит не дават. Разбрах, нося. Друго? Друго. Другото е на късмет. Айде, тръгвай. От тук. Здрасти, мой човек. На колко хиляди е тая? На колко хиляди викаше тая? Да ти кажа право, тая ми се вижда малко несигурна. Защо? Кой знае на какво ще налети човек? Така е. Не си прав, земяк. Има сметка. Помниш ли оная Волга, дето е блъсна автобуса при бариерата? Купил едно шофьорче и си направил от нея пикап. Ама като и теглил една боя, муха да кацне ще се разчекне. Дай сега да внесем депозита. Кароцерията не е толкова важна. Важното е мотора. Абе, комшо, та няма и мотор. Ай сега. Ако е за боята, аз нали съм при боите ми. Мотора! Мотора. Йордан ще каже за мотора. Дай сега да внесем депозита. Добър ден, Данче, списано Герданче. Как върви чичулото, любовта? Слава работа, Чичо Димо, слава работа. Що бе, Данче, само си жена. Ех да ме барам с една петилетка по-млад. Така кажи сега, как вървят работите днес? Средна хубост. Ти какво, да не си кандидат? Що, като съм сакат, да не съм гърба. Те взема една кола и хайде на златни каси. Ама тебе няма да те взема, те да знаеш. Защо бе, Чичо Димо, не ме харесваш? Защото не знаеш да се държиш при нищо, бе. Дай сега да оправим тук моите хора. Я бе, началници, елате тук ви запознаем с една хубава булка. Опасен ли земляк? Ето ти сега 100 лева. Ама не може двама души с един депозит. Чакай, бе, Данче. Единият ще я купува, пък другият ще я кара, докато си вземе книжката. Казвай заглавието на купувача. Дочо Кръстев, Булгуров. Булгуров, со или со? Кога ще излезе? Абе, Кръстев, Булгуров. До тук добре, ми сега. Знаеш ли коя е най-хубавата кола? Коя? Новата. Има една Волга с чупени биели. Народът ще залага за нея. Какво значи това биели? Дръжките на буталата може да се оправи. Първоначална цена 2000 лева. Ние няма да бързаме. Краят е в 5. Ще пуснем плика в 5 без една. Гледай сега какво правя аз. Слушай.
Не ги обичам тия твоя завирания. Шпионираш ли какво? 4-5 души да са сериозни, другите в вятър ги вее на бяла купила. Ела сега тук. Уния двамата са шлиферите, виждате ли? Те са братя, идват от Смолян, но не носят много пари. Откъде разбра? Мълчи сега, не питай. Оне с мустачките, дето прилича на циганини от Елтром Троян. Ще даде 2-2 100. Най-опасна е карираната риза. Карираната риза идва откъде Дунава. Вече 2 среди проучва пазара, но повече от 2200 няма да даде. Побързайте! Побързайте! След 10 минути приключваме. Какво да пишем ние? Пиши 6 двойки. Как 6 двойки? Пиши като ти казвам. Така. Дори тук е една точка. Защо? Ей така. 2222. И 22 стотинки. Абе, какви ги измислиш? Една стотинка може да се окаже решаваща. Прав е земляка. Ето. Ето. Вземи. Заповядай, Данче Сладоранче. Приключихме. Приключихме. Ай сега помогнем, че чули. Готово, Данче? Какво има, другар? Приключихме. Хайде. Резултатите след половин час. Хайде. Готово!
Запали, бе, комшо. Запали. Трябва да го проверяваш от време на време. Вземи сега да пиеш на бира. Дойде ли като те повиках? Моля се, Булгур. Оправи ли дълхото? Оправи той го. се струва. Точка по въпроса. Ако не ги вземеш, тия пари ще ги фърля на улицата. Къде дава така за той дето духа? Нали утре пак ще те повикам? Комшо, ти се дърпаш, ама не си прав. Ти ще си по двигателите, от мене боята. Ей, барак. Ти си смешен човек. Кой ще ти разреши да отваряш тук сервис? Махна пасетата сега. Ще позволя. Колите станаха ли като мухите? Станах. Може ли държавата да нас смогне със сервиси? Ще не ще. Ще опре до нас. Слушай бе, пари щехме печатим до сега. Прибери парите. Че това е най-важното, бе, комшо. Парата да пада. За какво се трепе, човек? За да види, че трудът му не е отишъл на празно. Така го разбирам аз това живот. Криво го разбираш. Има неща, дето не се купуват с пари. Здрасти, дочо. Здрасти. Няма такива неща. Има, ама човек или не ги знае, или не ги вижда. Слушай, бе, Йордане. Знам ти греши. Тая, дето си намислял да местиш цеха в село, нема да стане. Ще стане. Скоро ще мести машините. И кой ще ти дойдат и работи? Мислиш, че някой ще се върне в село вече? Като им се обясни. Ами карай, като си я подхванал. Само помни какво ти е казал Дочо Булгуров. Толкова време. Трябва да вървя. Вкъщи ще си чуят къде съм. Кой ще се чуди? Жена ти ли? Нека. Не ставай дете. Не съм дете. Аз не я обичам. А ти? Обичаш ли я? Да не стоим така на улицата. Какво като сме на улицата? Аз мога да... Какво правиш? Минават хора. Няма хора. В това село няма хора. Маглена, какво става с тебе? Ти никога не си била такава. Вече ще бъда. Защото тръгваш и ме оставяш сама. Моля ти се, остави ме. Искам да бъда с теб. Не ми се сърди. Искам да бъда с теб.
Мирише на билки. Ох, не де. Защо? Ще отида да взема ключа. Той е оттатък. Тази дъска е пътувала до тук чак от Индия. Колко морета е минала. Мирише на водорасли. Какво е това? Това е... Да не казвам какво. Бяхме говорили, бяхме си разбрали. И сега изведнъж... Така ли беше, Марина? Верно е, говорихме, Йордане, но никой не мислеше, че може да стане наистина. Не мислиш. Аз разчитам на тебе. И на тебе. Сега трябва да търся други хора. Откъде да ги намеря? Ти луд ли си, бе, Йордане? Как ще си зарежем хубавата работа и квартирите? Като ги приказваш, тия мислиш ли? Ами вие защо мълчите, бе? И това ми било мъже. Децата ни на училище. Мъжете ни в града, а ние на село. Ако ще да ни уволнат дисциплинарно, тая няма да стане. Там ще имате по-хубави квартири. Какви квартири, бе? Ти чуваш ли се какви ги говориш? Цели къщи стоят празни. Толкова зор беше, докато вземе това жителство, сега да го харижа. Дума да не става. То е ясно. Но все пак трябва да гласуваме. Който е за, нека да си дигне ръката. Трябва да се отива на Ще ставам сутрин в 5. Ще гоня влаковете да идвам на работа в града и вечерно време пак обратно. Ами детето? Целият ни живот ще мине по гарите и влаковете. Не. Ти прави каквото щеш. Но на Коледно няма да ни закрепиш. Ще ида. Тяш, ще закъснеш за училище. О, само Югла! Само? Има ли вакантно място за въоръжена охрана? Личният състав е да лице. Опасно нещо е машината. Не е като добичето. Аз, например, съм падал от кон. Майсторе, отидем да взема нещо за ядене. Добре. Аз съм падал от кон. Люб пред него, а пък той се стъписва назад. Той ще го направи ли машината, питам аз. Никогаш. Ще те докачи някой шайба и папир няма да остане от тебе. Земляк, кога ще режем лентата? Ще минем без лента. Не, без лента не може. Може нищо да няма, но лента трябва да има. Кръц с ножицата, тогава можем да го имаме за открито. Аз ще дойда да полея малко вода. Да не ме забравите, ей. Така де, само Югла. Аз ще отида до гарата и пак ще се върна. Ей, момиче! Ти май си новата аптекарка. Аз съм.
Ти си я? Абе, я хвърли едно око на тая рецепта. Даде ми я доктор Петров. Младия. Ще те изпълня. Шише? Не струва скъпо. Шише да носи ли? Няма нужда. Защото у дома лекарствени шишета колко щеш. Човек никога не трябва да оставя без лекарство. Каквото ще да е то. Ако ще и просто аспирин да е. Мини след 2 часа в аптеката. Влез. Мислих, че твоя цех е по... Какво? По-голям. Това е само на първо време. Ако всичко тръгне добре, ще пренесем и другите машини. Влез. Да. Бях чувала, че селяните са хора земни, практични, без илюзии. Изглежда имало и други, като те. Защо ти е този цех в юго? Ако ставаше така, заводите отдавна щяха да ги правят по селата. Ти знаеш защо? Само не ми казвай, моля ти се, че е заради мен. Може и така да е. Сега остава да хупнеш и да се развеждаш. Не мога да понасям мъже, които се развеждат, за да се женят за младите си любовници. Довиждане. Виж ги, бе, комшо. Като гълъбче. Гледай, бе, комшо. Гледай. Опа. Вътре. Айде. Довиждане. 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 Аз забравих да ги питам, яли ли сте скоро? Я кажете сега, гладни ли сте? Не. Ама вие май не можете да говорите по-отделно. Я кажете сега на този чичко как се казвате? Ама по-отделно. Аз се казвам Галя, тя пък Маглена. Галя? Ага. Маглена, хубаво име. Галя не е лошо. Аз много харесвам това име, Галина. На времето в село имаше една Галина. Помниш ли? Искате ли шоколад? Ще вземате, ще вземат. Вземете де? Няма. Чичи Йордан е добър човек. Хубава работа, но ще си разсърдя. Вижте как Чичи Йордан ни вози с Волгата. Хайде, взимете. Чичо, Какво има? Чичо, тя хвърля буклук в помещението. А не е помещение. Нищо, я ще си. После ще съберем книжките. Възпитани бе, комшо. Чули го това галето? От рака, но ми се вижда. Аз съм за такива хора. Да се бори с живота. Да натиска. Ако ти изгонят през вратата, през прозореца влез. Не отстъпвай. На никого не отстъпвай. Може другия да е прав. Не отстъпвай. Защото всеки е прав за себе си. Такива искам да бъдат и моите деца. Да са здрави, това е най-важното. Другото... Чистата бързо свикнаха с обстановката. То у нас приятно, не може да не свикна. Хубав, широк ви апартамент, така бе? Абе, Йордане, бързо свикнаха с обстановката. И знаете ли какво?
Възпитали са ги много добре. Хубаво, хубаво. Ядат чистичко, дрежките си сгъват. Сгъват си дрежките. Браво, браво. И да помагат. И да помагат се спускат. Да, бе, да. Какво може да ти помогне, дете? Детска работа. Детска работа. Да, бе. Да види, вчера жената взела метлата и започнал да мете. Прахосмокачката. Да, прахосмокачката. А това Галето се спуска и вика: дай на мен. Ама и той иска да помага. Така ли беше, Гале? Сладка ли е тортата? Я, Гале, да кажеш онова стихотворение за Народната армия. Ми тя го казва по-добре от телевизора. Много хубаво го казва. Хайде, Гале, ела да ни кажеш стихотворение. Като го започва да вечер, комшо, ми се. Много хубаво. Айде, Гале. Ела, Галя. Как беше? Привет. Ела. А? Ще го кажеш ли? Да. Привет на тебе, армио любима, привет на твоите смели синове. Додето на земята слънце има, ще браним слънцето щикове. Да бъде... А не. И нека веят хали, нека бури да тъпнат под земята ни навред. Да бъдат чисти родните лазури, от все сърце ти пращаме привет. Да бъде яка бронята желязна и да се вее бойният ти флаг. Опита ли се враг у нас да влезне, не ще прекрачи родния ни враг. А сега да чуем и Маглена. Да го кажа, ама... И Маглена го казва, ама то не го казва като Галето. Нищо. Нека да чуем и не. Хайде. Маглен, ще го кажеш? Галя ще я направим народна артистка. Ние може да сме селени. Може да сме излезли от кълта, но децата ни ще бъдат други. И друг начин да живот ще имат. Така беше. Артистите и те са хора, да не са раждани в Париж, а? Хайде да оставим жените да си приказват, а ние да пием да дарим Хайде, майка, хайде да се лязваш. Вижте си дрежките, всичко си сложете на място. Хайде бързо. Така. Хайде бързо. Донки сяда. Ей ти чашката. Понякога си мисля, той артистите много пари вземат. Какво ги правят? Харчат си ги. Това русето Маглена го родила една медицинска сестра. Излагала един доктор. Нали знаеш как става тия работи? Нощни дежурства, а всеки кабинет кошетка слушала, а? Добре си им проучил досието. Че как иначе? Не го взимаш за ден, за два? За цял живот го взимаш. Да си извади некоя хайте да те прати в старчески приют накрая. А Галя? Баща й бил авиатор и пада с реактивния. Голяма трагедия. Майката решава да повтори, но любовника не я ще с детето. Дадоха ми адреса. Какво става там? Видяхте ли какво направихте? Казах ли ви да не играйте с стъклените работи? Та намерих аз. Добра булка, чернока. То на нея прилича. Започна да плаче. Не бой се, казвам, детето на добро място отива. Ние сме селени хора, ние имаме кола, вила. Като се зажени, може и апартамент да й вземем. На здраве. На здраве. Чичо, Галя щупи вазата. Коя ваза? Синята. Сега ще я биеш ли? Ще я биеш ли, а? Няма нищо. Тя не струва много. 3-4 лева. 3,50. Няма да я бия. А ще я вземеш ли за твое момиче? Ами ще видим. Ако слушаш, ще я взема. А? Ако не слуша, какво да взимам? Чичо, аз много слушам. Нали ще ме вземеш за твое момиче? А Галя ще оставиш, ще върнеш на Леля Дора. Тя чупи вази. Добре. Само няма да пипаш. Гледай тук и няма да пипаш. Какво има, бе? Защо ставаш? Ела, моето момиче. Хайде, иди да си играете с Галето. Нали ще отидеш?
Булгур, ти какво си намислил? Няма ли да осиновиш и двете? Бе, ти какво си се разпалил, бе? Кога съм казал за двете? Никога не съм казал. Нямам ли право да изчакам? Не мога да се хвърли изведнъж. Ама, те са разбрали от някъде. Виждаш ли какво правят? Ами, аз им казах. Не мога да ги лъжа. Не мога да ги... Което послуша им казах, него ще взема за мое момиче. Другото ресто. При лелята. Слушай, до сега не съм посягал на човек. Но сега ми иде да те стисна за гушата. И да не те пусна тук. Свиня такава! А, не така. Виж какво. Ами, аз може и Галя да не взема. Още не сме решили. Взимахме ги пробно. За 10 дни ми ги дадоха хората и то по втория начин. Вземи. Пари съм платил за това. За затвора плачете вие. Хайде сега. И ти, и твоите хора от втория начин. Как няма малко власт? Ама чакай, бе, комшо. Защо да си разваляме до слука седи как... Обличи си, искам да отидем някъде. Не ми се ходи никъде. Ще отидем където поискаш. Карат ги на кланница. Защо ме остави сама? Те ме гледаха с такива ужасни очи. Те са кротки животни. Търпеливи и кротки никога няма да те направят зло. Кротки животни. Защо се разсърди? Ами, не сме деца. Мъчно ми е само, че не обичаш този живот. И много вече са като тебе. Биволите, ливадите, горите. Какво ще стане, когато вече няма да ги има? И всичко се покрие
Със своти паваш. Не ми се сърди. Аз съм едно лошо момиче. А ти си един добър селянин от юг. Какъв селянин съм аз? Селянин беше дядо ми и баща ми. Усещаха земята под краката си. Разбираха я. А аз? Аз съм в въздуха. На 2 педи от земята. И помежду ни колелото. А има ли нещо по-нестабилно от колелото? Няма ли да ме поканиш? Не мога. Никога ли не се танцува? Кажи, рече. Защо? Нали все някой трябваше да свири на други? И после тогавашните танци бяха други. Сегашните не ми харесват. Защо? Много са хубави. Не личи кой с коя е. Това е най-хубавото. Защото винаги можеш да отидеш сам и да се върнеш, когато поискаш. Ти защо не отидеш? Отивам. Отивам. Който много бърза, къде е врата? Кореците. Ако зажалиш някой ден,